става хора, аз съм някакъв малефакт. Аз пак съм разочарована. Защото дъвча. Това е близалка. Така, Това е ловай. Къде е багичка. обяснявай там какво ще правим. Ще играем кой е влогър челендж, който спечели. Ще напише на другия фейсбука нещо. Да, нека да започнем. Да, аз съм първи. Аз съм първи, аз точно. Аз даже го открих вече. Давай. Кой е това? Ай ми Конрад. Пак го прочете! Не съм го прочела. Как ме направо явно си видял. Добре. Добре, вижте, вие няма ли да познаете, че това е Емил Конрад? Еми не, аз няма да позная, примерно. Примерно, може би съм гледал този клип, примерно. И така, той е наред. Наката мадфакт. Прочете го, нали? Не. Гледал съм това. Това И кой е този клип? малко финчета. И така. Кой е това? Кой е? Това е Стефи, бе. Не. Имаш още два пъти. Магисън. Прочете ли го, човек? Не, Как ще познаеш точно пък Магисън? Как ще познаеш точно Магисън? Не знам, аз Кой мисля от да кажа... всичките влогъри с коса и с очи ти избра Магисън? Защото, не знам, мислих така, ако не е Магисън, мислиш така, Деница Христова, ама Да, всички влогърки с коса и с такива ти избра Магисън. Дето изостана с материала. Ти сериозно ли бе? От всичките влогърки ти избра Магисън. Мале, някой да ще се застреля, май по-бързо, че направо ще подет. Аз какво? Така, чернокоса, малко бледа. Имам 3 опита, с това един от тези опита ми е Стефи. Стига де! Как ще познаеш? Това е единствената снимка. Не бих искала да ти покажа това. Това. Това ще е така първо и това, след това Стефи. И така. Така хора, чакаме да се крие надписа. Афапабум. Не. Димикаст. Не. Още един път трябва как ще го виж. Не! Язве! Дами и господа, напишете в коментарите дали знаете кой е това. Стига бе! Кристиан Тонев влива! Стига бе! Чакай. А кой е той, бе? Аз не забравих името. Какви двете задни бузи имат. Не, ти пък нямаш, нали? Много интересно такова ни черетани с космите. Аре, кой е той, бе? Пускай какво е. Пуснате. Кой е той, бе? Аре, точно той ли? Доян, как се казваш? Не. Имаш един опит. Защо аз? Имаш още един. Не бе, аз просто виках. Добре, давай. О, боже, какъв той е, бе? Абе, дай ми жокер, че някакво. Момче. Аз виждам, че е момче. Имаме един жокер. Ама аз... Има голяма коса. Да, знам, че има. Виждал съм Сори, то. това ти е втората. Това е втори жокер. Вече. Това е първия, защото ти ми каза да преди малко, Добре, че е има момче. само един. Доян, какъв беше той? Айде по-бързо, защото няма време. Давам се. Димикаска. Сериозно ли? Сега вече няма да познаеш. Чакай. Дими Каск. Той е дето тък му... Гледам му то. Не му не клиповете. Гледал съм, че... Значи... Кой е това? What the fuck? Кой е това? Как ще познаеш? Не ми пука. Ти ми показваш езици на... Момче ли е? Ми какво друго да е с косми? Добре, подскажи ми малко един жокер. Момче... Има много косми. Да, то се вижда, че има косми. Добре. Геймплей играй ли? Не, добре, сега ще кажа. Прави много клипчета. Добре, беше от един от клипчета на Илюминатите. Давай, имаш 3 опита. Пак е Кристан. Не, няма да се опиташ да прочетеш. Ай, що? Аз мога да се опитам да Мога да се опиташ, но няма да ти дам да го направиш. Спри! Ще победа на... И така от нищо. Дам ти. Ари по-бързо, нали нямаш Конрад? време.
Не. Папата. Да, не познат Цуро! Ти се хейтва ти да прави така. Господа, ето го и Цуро, я го ти пък го изтри. Еми това беше Цуро. Сега ще видим кой ще ми приготви и това е последният. Хора, страх ме. Той я почна да се смее зловещо, надо да си го скриеш. Ти като ще ми покажеш сърце, аз ще показвам пръсти. Това па изобщо не е честно, аз откъде ще гледам на ние пръстите. Ти си виждал от ръцете, той знаеш какви просто ти е правил. Сериозно ли си я го правиш това? Сериозно ли? Добре, айде. Бах ти. Ай, давай, какво като? Ще се опитам. Така челото на човека. Добре. Добре, дай. Знаеш ли, че има... Както става дума,